А тази се забои след като животното, доколкото аз знам, щом до сега не е дало отражение, предполагам, че явно не е проблем за него. А тази се забои след като животното, доколкото аз нататък, щом до сега не е дало отражение, предполагам, че явно не е проблем за него.